Бога. Приятелю, искам да ти кажа, в тази ситуация Богът на Илия победи! Богът на Илия победи! Той е нашият Бог! Той е нашият Бог! Нека ти го познаваш, той се казва Исус. Защото в Евангелието на Йоан се казва, че Исус остана път и пребиваваше между човеците. Бог, евангелист Йоан описва в посланието на своето послание, 5 глава, 20 стих, че Бог ни е дал разум и ние да познаем кой е истинският Бог, а истинският Бог е Исус Христос. Няма друг равен подобен на Него. И ако няма, нека да дадем слава на Господа. Чудно! Защото Той е слава! Алелуя! И тук е в нас този ден. Алелуя! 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 Осана! Осана! Исус Христос! Защото Той е царя! Защото Той е спасителя! Исус Христос иска да каже, че ти трябваш на Господа, както изпратил тези души, като казаха в това село. Ако попита някой, на кого му трябва, кажете на Господа. Този ден ти трябваш на Господа! Този ден ти имаш нужда от Господа! Защото Господ иска да се възкреши на твоето сърце. Не като цар, а като слуга. Не като господар, а като спасител. В този ден Господ те обича. И аз като призова, ако има такива хора, които все още не познават Господ, ако има такива хора, които все още не са дали сърцето си на Бог, аз ти призовавам, предай сърцето си на Бог, предай сърцето си на Господ, защото Той го обича. Искам да попитам, има ли такива хора, които все още се вълнуват? Ако има такъв човек, който не е решил,